Два екзит пола сочат, че ирландците са отхвърлили конституционната забрана за абортите. И според двете проучвания, едното за вестник Irish Times, а другото за ирландската телевизия, прогнозата е за победа с 68 срещу 32% за привържениците на либерализацията. Избирателите в някога дълбоко католическата страна бяха попитани дали искат да бъде премахната конституционна забрана, действаща от 35 години и частично отменена през 2013, само за случай, когато животът на майката е в опасност. Националната телевизия смята, че активността на референдума ще надхвърли тази от референдума за узаконяване на еднополовите бракове от 2015 година, когато се явиха 61% от имащите право на глас. Броенето на гласовете започна в събота сутринта, но премиерът Лео Варадкър, подкрепящ промяната, заяви, че е сдържано убеден, че опашките от избиратели пред секциите са били добър сигнал. Според текста от Конституцията, приет преди 35 години, както майката, така и нероденото дете имат еднакво право на живот. През 2013 тази строга дефиниция бе смекчена и бе позволено да се извършват аборти в случаите, когато е застрашен животът на жената.